И здравейте, мили мои красавици и красавци! Снимам това видео през нощта. Буквално сега часът в момента го правя в 2:30. Само да ви кажа, че ще има конкурс. Сега сложих снимка в Murder Mystery на нож от 2019 в категория Halloween. Ще има конкурс. Това, което ще трябва да направите е да лайкнете това видео, да се абонирате за моя канал и да напишете коментар с своя ник, своето име в Roblox. Така изглежда с ефекти, така изглежда без ефекти. Надявам се, ще ви хареса такъв и нататък също ще правя разни такива. По-точно това не е конкурс, това е не мога да говоря, защото ми се спи. Giveaway, нещо такова беше, не помня как, не помня как беше, поправете в коментарите. И само да кажа, че как се разбира, това е giveaway, може да победи само един. Ако може да победи само един, значи другите няма да останат. Не искам заради това да се отбонирате на акаунта ми или нещо такова. Аз не избирам по любимост или нещо такова по да харесвам това. Това е просто рандом. Като и не се сърдете, но това беше от мене. До други срещи!